това видео. Аз съм Тойро53 и правя това видео да ви кажа, че сме вече 80 абоната и благодаря за това. Може клипа или да е заедно с едно интро, или да е отделно. И защо правя така клипа? Така. В случай 100 абоната, които почти наближат, трябвате само още 20 абоната. На този клип може да давате вашите въпроси, някакви въпроси към мен или предизвикателства, и на 100 съба ще направя въпроси предизвикателства, така че кажете на повече хора за мен да се абонират, споделите този клип и им кажете да се абонират, за да можем по-скоро да направим да направим въпроси и отговори. И всичките ми въпроси, които имате към мен, всички мои абонати или предизвикателства някакви към мен, може да напишете в коментарите да ги направим. И да, още веднъж благодаря за 80 съба и, както казах, отговори и въпроси за 100 съба, и споделете клипа, кайте на други хора за мен, се абонират. И да, щом ставим 100 съба, правим клипа с въпроси и отговори. И да, чао хора!